Добро утро! В миналото нашия народ се е подслаждал с пресни плодове според сезона, по-късно са се научили да ги сушат и с пчелен мед там, където се е произвеждал. Едва през 1866 година се построява първата фабрика за захар в Свищов, а по-късно и в Пловдив. Тогава са произвеждали лукум, халва и боза. Днес гостуваме на един професионален сладкар, Радослава Минчева, за да ни представи една торта с чуждо наименование. Да, това е... Здравей първо, Иване. Това е тортата Наоми. Една, меко казано, калорийна бомба, която сина ми кръсти на една секс бомба, Наоми Кембъл, тъй като каза, че е истински сладка и гореща, като тази манекенка от екрана. Завладяващо звучи това определение. Да видим тази гореща и завладяваща сладка торта, която е меко казано калорийна бомба. Абсолютно, да, но е много вкусна и никой не може да я устои. Така, като начало основните продукти, това са най-привличащите. Това е шоколад, захар, карамел, орехи, класика в жанра. Сега тук ти си включил котлона. Първо ще забъркаме една шоколадова смес, която ние наричаме шоколадова заливка. Може да се ползва за пълнежи, за всичко. От половин литър сметана ще кипнем. И когато малко се разкипи, ще усиля. Прибавиме шоколад. Една идея да се загрее. А тук ще направим карамел. Аз малко сложих захар да се разтопи. Към нея ще добавим 200 грама сметана. От колко грама казваше карамел? От 500? Половинка захар и 200 грама сметана. Като стане хомогенна сместа, ще добавим и една лъжичка масълце. Това нещо ще отнеме време, затова ние през това време можем да си правим една пандишпанена шоколадова платка, като разделим яйца, жълтъци и бълтъци. Колко броя? 5 яйца с 5 препълнени лъжици брашно, 5 равни лъжици захар и един бак пулвер. Към това ще добавим 2 чайни лъжички, може и 3 даже какао и разтопен шоколад. Много е важно. Шоколада може да си го разтопите в микровълнова фурна, да се... Да. Благодаря. Така. Сега ще разбиеме бълтъците. Ето, бълтъците станаха на сняг. Сега можем... Ще сменим бъркалките. Междувременно тук завря сметаната, към която 500 грама, напомням, добавяме 500 грама шоколад. Начупен на купчета. Колкото е по-ситни парченцата, които добавяме, толкова по-бързо се разтапя. И затова вие сладкарите използвате шоколадови пелети. Пелети, да. Както един зрител каза, какви са тези копчета звезди? Да, те са наистина красиви. Копчета от шоколад, нали така? Да. И тук ще добавим и маслото. За да увеличим калориите. Така, да бъде със сигурност с много калории, иначе се излагаме. Тук сега ще разбием жълтъците с захарта. Вече и жълтъците са готови. Да, благодаря ти. Можем да ги добавим. Ако ми дадеш един тел, да ги разбъркам. Добре. Ето така. Слагаме жълтъците, почти станали и те на сняг, заедно с захарта. Разбъркваме внимателно. Да не отнемем обема. Получава се нещо хипервкусно.
Представяш си това, ако го пускаш в горещо мляко, какво готино ще бъде? Току-що се замислих на този тук момент. имаме бакпулвера, който ще добавиме. Ти ще ми го объркаш към брашното. Малко. Ето една лъжичка. Благодаря. 5 препълнени лъжици брашно. Я да сложим и вътре какаото. 2 лъжички какао. Добре, да ти... сложиш. Да, аз понеже си мислех за въпроса, който ме вълнува. Синът ти сложих 2. Айде, още малко. Нека да е по-благо. Нека да е. По-кафяво. По-кафяво, да. Понеже синът ти е фен на Наоми Кембъл, а теб какво те инспирира пък да създадеш рецептата или ти първо я направи и той така аз я кръсти? направих и нямахме име. Много често при нас се случва така. Правиме някаква торта и едва ли не обявяваме сред персонала конкурс. Давай малко по малко. Обявяваме конкурс, за да можем да... Някакво име вече се изчерпваме. Тортите са ни много. Имената не ни достигат. Ще правите като фолк певиците. Виж, че там извора е... Безкрайен. Да. Виждаш колко е богат български език на имена, особено що се касае до музика и песни. Някак си в случая, значи, може би се изчерпва модата малко тортите да носят имена на хора. Някак си на мен ми се иска вече да носят име на съдържанието, което те са, но в случая с Наоми съдържанието е перфектно. Можем да се придържаме към една стара традиция, торта роза. Торта роза. Която беше символа на сладкарниците преди. Сега ще ми трябва една тавичка. Бях малко. Толкова малко, когато си хапва. Каква лъжичка? Тавичка, да изсипеме. Преди това ще добавим шоколада, който сме го разтопили, не е много топъл, както виждаш. Той е необходим. Малко преди да стегне. Това е, нали? Да. Да не пресече яйцата. Точно. Същевременно... Чакай, аз да го обера. Същевременно той създава един по-влажен вътре шоколада в платката влажност. Поддържа е влажна и не е нужно тортата да бъде сиропирана. Това е може би единствената торта, която предлагаме, която не е сиропирана. Ето тук изливаме платката.